Attenzione, pickpocket! Pickpocket! Това е Бургас, до плажа, до... Забравих какво е там. Гледай го. Също. Абсолютно също, нищо по-различно. Италия не ми пали. Тук има такива винтидж дъвки. На слънце си пече. Добре. Леле. Обърни го да седи така, не може да е изправен. Трябва така да се снимай малко за влога. Его факултето. Ядохме пица и сега отиваме в най-стария университет в Европа. Ти му беше факултето или не? 100% беше, ма не знам по какво, да не говорим италиански. Така. И се надявам да е отворен, да може да влезем. И аз много се надявам, днес надявам търпение. Защото искаме да влезем вътре и да разгледаме и да кажем после, че сме били в най-стария университет. Атенционе, пикпокет! Айде, чао! Тук сме в студентски град. Да. На образованието. Ето. А защо не мога да обръщам камерата? Защо не ми се позволява? Нямам позволението да обръщам камерата. Ба, ние сме тук в университета. Ами тук сме, защото Google нас ни дава, че това е университет. Да. Там е вход. Икономическия факултет. Ето, Икономическия, да. който си е лингвист, вижте всякакви хора. Хора, да. Влязахме в университета и нямаше проверка, нямаше нищо и буквално сега ще влезем в коридора. Има стол. Тук хората учат. Департмент Science. Economics. Ние сме на разъм. Хората учат, такова пишат. Понеделник, учебен, работен ден. Какво да правят там? Хората не се да учат. Това сме ние. Новото попълнение на най-стария университет в Европа. Вижте, той цели от тухли. Толкова е стар. Да. Ами хора, лек фал. Тук имат футболиста. Всъщност... Физкултура и спорт. Те на арената ли са бе? Да, Всъщност това е университета. До сега бяхме в икономическия факултет. Объркахме се. Но се случва на най-добрите. Грация, ми амор. Tutto bene. Така. Спряхме малко да си починем. 25 минути вървеме до гарата
където ще си хванем автобус, ще пътуваме час и половина. За... Ти си веш? Къде? Какво? За къде пътуваме? Не знам. Добре, за някой град, който там ще спим, ще се настаним и там ще оставим багажа, където ще спим. И след това ще излезем да се разхождаме и ще вечеряме някъде и ще ядем паста. Шпагети. Много е топло. Аз съм се събула и ще... Хора! Искам да ви покажа влака. В момента сме на втория етаж. Вижте какво е. Има, вероятно. И то работи. Ще не се вижда спира. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa da... Здравейте, хора! Вече сме в Пистоя. Не. Тут, защото някой не искаше да си вземе яке. Много е красиво. Сега отиваме да вечеря. О, не! Какво? Отиваме към поредната впечатляваща голяма сграда и след това ще минем по канала и после ще гледаме други сгради, други места. Общо е това. Сега влизаме в Боболи. Боболи, градината на Боболи. Да, сега ще влизаме в градината и в площада. И си... статуята на Нептун. Да. Статуята на Нептун. То не е статуя, то е Майя Фонтан. Седнахме на едно кафене, пихме кафе, той яде канола. Old money.
Вече сме в Пистоя. Да. Той днеска е бесен цял ден. Айде, по някаква причина. Защото си няма кава. Кажи, айде, кажи. Айде. Но изглеждаме. Да сменим два влака да стигнем. Един до Флоренция и после втори до Сиена. Здравейте хора, ние сме във влакчето и пътуваме. Много е интересно, много е хубаво, много е сладко. Да. Кокомело. Здравейте хора, стигнахме в Сиена. Времето не е толкова добро, колкото го очаквахме. Има някаква лека мъгла, спуснала се от небесата. Надяваме всичко да е наред, все пак още не сме ударили часовникът и знаете, така че влизаме сега в тази сграда. Ще видим. Май не сме насам. Не сме насам. Добре. Да, по-скоро. Да. Влязохме в някакъв търговски център. Това не мога да ви кажа точно кое е в момента, но има открит фитнес отгоре, площове, уреди и общо взето гледка. Беше много впечатляващо. Вау! Просто не.
Хора, сега ще влизаме. Хора, плот твист. Не влязохме в кулата, защото е била затворена вече от 10 дни, защото правят някакъв ремонт. И бързахме да вървим, сега сме на гард и ще ядем в Пистоя, явно. Да. Чао! Хора, бягахме за влака. Бягахме. Да. Бягахме и се бутахме с хората. Защото нашия влак, като е първият влак, закъсняваше 10 минути. Да. Няма. Чест колос. Истинско кафе, в смисъл с зърна. Ами има зърна. Няма. Малко мириш. Добре, готвено е.